Проблем с мехурчетата на маймуните. Веднъж в една сутрин на люлеене на лози в джунглата на кикотене, маймунката Емому се чувстваше изключително енергична. Той се почеса по корема, направи 3 задни салта от един клон и извика: „Ще си измия ръцете като добра маймунка.“ Спусна се надолу към реката в джунглата, но после спря. „Чакай малко, банан“, измърмори той. „Искам да използвам луксозен сапун като хората.“ Така той изтича в джунгъл Трихаус спа, управляван от катерици в престилки, и грабна най-лъскавата бутилка, която успя да намери. Но Емому не можеше да чете. Етикетът всъщност казваше: „Супер пенила ванът предупреждение, само за много смели къпещи се.“ Той пръсна голяма пръскачка върху ръцете си. Скуиш. Той търка и изведнъж. Уауша! Планина от мехурчета се спука от ръцете му. Мехурчета летяха навсякъде, над папагали, върху тигри и дори в ноздрите на ядосан хипопотам. Пътеката в джунглата се превърна в хлъзгава пързалка. Емо му изкреща: „Уе!“, докато се плъзгаше по край объркана зебра, правеща йога. Но не спря до тук. Мехурчетата се издигаха все по-високо и по-високо, докато Емо му се понесе във въздуха, вкопчен в гигантски балон като балон. „Помощ!“ извика той. „Аз летя като маймуна.“ Един жираф му предложи лист. Носорог се опита да спука балона с лъжица. Една мъдра сова долетя и извика: „Прочетохте ли етикета?“ Емо му примигна. „Дори не знам какво е етикет.“ Точно в този момент мехурът се полюля. „Поклати се!“ и поп! Емо му падна право във вана с още повече мехурчета отдолу. Плъски! Сега той беше чудовище от маймунска пяна. Той се изкачи, приличаше на ходещ облак. Животните в джунглата се втренчиха. Тишина. Тогава папагалът се изпука. Тогава тигърът се изкиска. Тогава хипопотамът кихна и изпусна мехурчета от носи. Скоро цялата джунгла се смееше. Дори капризният крокодил се засмя. Емо му се поклони. „Благодаря ви, благодаря. Наричам това Monkey Bubble's Life.“ От този ден нататък Емо му стана официалният бабъл ентертейнър на Гигъл Джънгъл. Но винаги първо четеше етикета. Морално, дори грешките могат да направят магия, особено ако са смешни, шампански.